Бяха се 15 души момчета. То Марикос Той държеше кръчмата на склада. И сам на барбите се описи на ръката. Ага. И не знам къде си, обаче преди него имаше друг на кръчмата. И ние после, аз носих на Петър Темелковски монолога за Македония, много хората ги дава Евала. С този монолог удихме аз, Илю от това Старчево, Илю Старчево, с неговия Мерцедес тогава и Сингартийски Попа. Тръгнахме от тук на София. В София там един имаше на Керезиев, парчет на Борто Керезиев, обаче Знам го. ние отидохме, Борто ти знаеш, ама той е в София. София. Не София парчет. Че Борто много Знаем. Борто убав беше, ама и накрая и он се подведе по Йордан. По Йордан се подведе, по време и с него. Ако няма значение. Там при този Керезиев, он правеше документ, такова компот правиха, вика, байки има при моята дъщеря. Отидохме там, апнахме, пинахме. Обадих се на Долни Дъбник, на Гоцто, Гоц Терзиев, пречекане човеко. Там спахме, събра. Имаше организация. Аз предишния път бях удил преди това още. Преди това първи път ода на Долни Дъбник. От Долни Дъбник на Пловдив. От Пловдив на Асеновград. От Асеновград на Пещера. Втори път с тия вече занимаваме на Долни Дъбник пречекане. Спаваме там. Отиваме в Шумен. Митито Шумен. Там наприхме оня Желязко-Палански. Паспортите в македонски. Там нехи да снимат. Ево, аз си станах македонец и съм си македонец. Макар он да ме горише за палката, и аз съм си македонец. И македонско държавенство имам. Вие, Стояне, като дойдехте, ти, Бог го проста, Гошо, То не жена... бай Бора, жена ми и она е македонка. Децата ми... 91 година, всекога, 91 Внучката ми завърши в Охрид. Той с китарата и сега и народа, какво беше задружно. Кога аз напознах вече и край. И край. Той другият отворите. Всичко на запад. Това беше цел да те вземе местото. Това е. Всичко беше да. Знаеме он Що каза за моя? паричките. Да го отворите едното и него. Да. И само он да оде. Разбираш, за това борбата беше да ме смее. Како се викате да ни кажете име и Младен Александър Гюриев. Роден съм в село Никудин на 28 февруари 1941 година. Тук ме вика на Байда за Ботил. Давах няколко показания за баща му, как ще събираме това. Записаваме. И накрая, знаеш как е полицията. Ще те питат, ще отговориш, накрая трябва да се подпишеш. Подписах се и тия неща Боти отива на Ровил и изкарва, тук ги разпространи даже, че аз съм доносник на държавна сигурност. Откъде на къде държавна сигурност, когато аз имам македонски паспорт, а Ботио няма?
96-та. Като дойдех да завърших в Никудин 7 клас, дойдехме тук да учим 8 клас и тогава вече падна история на Македония. Почнахме се събираме съучениците от Никудин и ние си бехме група, организация, не сме правили устав, правила това, обаче ние сме си македонци. В сърцето си го носим сега в Македония. После имах проблеми тук. Като се върнах в полицията, аз съм си въведен като техен контингент там. Стане ли нещо македонско, по Македония ме си ме викат. И понеже тук не ни дават работа на македонците, отидех да работя в Пирин горе, Мрамора къде е, на най-тежката работа. И там се събрахме на Вангел Тиков, бащата на Ботю Тиков. Той също чукаше камъни да прави мозайка, бяла мозайка. И му викам, на теб ли се паднах? Като и на мене викам тук, като каторжници, баш като каторжници работиме с чукове, мозайки и понеже къпнали цял ден от работа, слезем от рейса, имаше едно ресторанче, тук Спартак го вика, слезем пинем по една ракийка, две така, на раздувки и тогава баща му на Вангел, бай Вангел, баща му на Ботю, пред мен се осъдили плакал, че на Ботю му предложили, ако иска да учи и да работи в България, да се откаже от баща му. И той се отказва от баща му. Чрез Държавен вестник. Аз не можех да го намеря, питах го и него за номера на вестника, обаче не ми го каза. Чрез Държавен вестник се отказва Ботю, за да може да следва да учи. А мене ме изключват от гимназията за всички времена, от всички училища. Имам го този документ в Стойкове. Обаче изключиме. Ода при директора и викам, аз искам да уча. Не може, изключи си. Отивам в Благоевград, окръжния началник на просвета, Серафимов. И му казвам, другари Серафимов, аз искам да уча. Обаче ме изключиха. Нема ли някакъв начин да продължа да уча? Ако не, ке бегам от България и кида първо в Македония, ке им кажа, че не ми давате да уча тук, затова съм бегал. И като му казах така, той се зачуди. Вика, Саки Свобода на Филчев, директора. И върти телефона, тогава и телефоните латерни върти, какво говори, ще говори, не знам. Вика, обещах, ке те уредим, вика, обаче частен ученик. Не могат да те пуснат сред учениците. Викам, не верам, аз дай ми една бележка да отнесам на директора, че ми си ти разрешил началника на просветата в окръга да ме запишат като частен ученик. Даде ми бележката, дойдех при Филчев. Даде му тази бележка, гледаме. Абе, викам, Младене, ке те уредим, ама искам да си по-тихо от водата и по-нисък от тревата. Оди он е висок, че като направи така отгоре с ръката в ръстеп, ке те зарва в земята и с крака отгоре ке те заря с тревата. Но, понеже той е началник на просветата, му пише. И разрешават ми, това е близо есента, кога се записват да учат. И назначия комисия за 8 клас и издържава го.
Пролетта записвам се за 9 клас, като частен. Изкарвам и 9 клас, частен ученик. И с двете дипломи ода при Серафимов и му казвам, че съм ги завършил и искам поне вечерно да ме пуснат. Вечерно време да ода, за да не съм сред младите там, да не ги подвеждам. Записах се в вечерната гимназия 9, 10 клас и 11 клас. Завърших ги. В 11 клас матура правих. Аз по български ми вървеше много стихотворенията на Вапцаров, ги знам на Изус, дека сега чекорам, тук е овая земя. Моята земя опира в Пирин, Егея и Вардар. Ама тогава го знаех на български аз, не го знаех на македонски. Сега го вече знам, отиша го преведоха. И имах един приятел от Добрилак, също много запален македонец. Он е по български, даскалицата, като го разбра, че е македонец. С това македонско наречи, ти къде ки ми изкараш, вика, български. И правиме матура вече, по български. И на Гошо му казвам, той от Добрилак, Гошо, писай, що ки писаш, отгоре писаш моето име. А даскалицата ме знае, че аз съм много добър. Знам стихотворенията на всички поети почти на Исус. Викам, пиши моето име, аз като пиша твоето име. И събират това черно-беловите. Събира ги и накрая на неговата диплома, която аз съм написал, обаче неговото име отгоре. Тя надолу сигурно не е чела. Му пише слаб двойка. А на моето ми пише минус 3 с 2 минуса. Демек на поправка да ида. И дават вече дипломите. Викам, другарки, къде е моята работа? Ама не, аз знам къде е, нема, тя търси това, онова. Ама вика, ако не намеря след 3 дена имаме допълнително матура да се явиш. Викам, добре, само така, ки се ява. От аз съм си сигурен в нея. Викам, иначе ако не ми даш дипломата, ки при директора комисия, аз ки да изпитвам по български. И разреши ми, например си вече дипломата, напиши моето си име и си развих темата. Отличен ми писаше на мене. А на оне, понеже говори малко на беровски там, то от беровските села, на македонски диалект, повече от тройка не му пише на нея. Затова се размени имената, защото тя не знае, че аз съм съден по македонски въпроси. И сега ще и не знае. Винаги имаше ли български нещо, стихотворенията, аз ги знаех на Исус, даже още ги помня. И гаврошовците на Смирневски ми са най-любимите, деца казвам. И да завърших и в промкомината вече почнах си работа редовно, да взех 1 месец отпуска за дипломата. Там па не искат да ме назначат, от паспорта ми пише македонец. Вика, докато не смениш паспорта, че си българин, за тебе работа нема тук. И бре, нема, викам, аз не искам паспорт. Ке карам без паспорт. Хубаво, ама жена ми е от Враня. А трябва да мина през граничен пункт, за да ида на гости при нея. И почива татко и на нея. Бог да го прости. Отиваме, полицая не ме пуска да мина за Враня. От Сило се казва полицая от Хърсово. Взима ми колата, дойде и той с мен да види дали действително починал баща й. Българщина. И, айде, как иде, дойде. Добре, че не влезна вътре там да го видят хората.
видене събрани хора, плачат. И накрая не ми дава колата. Абе, викам, още ми колата, аз утре трябва да ода желейки да правиме, да купуваме това, но аз викам, как ги си е на работа? Викам, да не те карах да идваш до тук с нея. И дето ден не ми даде на мен колата. Та бачанак ме отиде другия ден да си я вземе от пункта, там къде е поста. Щом съм македонец, това е. Не можеш да идиш баща да погребеш, дето се казва. Това е България. И една порака за младиве, што ќе оставите? Порака за поколенията идни. Що ќе оставам, внучката ми завърши в Охрид. Македонка е от всекъде и она. Правнучка има не да е живо здраво. И него още са го прави македонче. И ќе биде. Внучката тук ще живее, тук в Сандански. Тук е са работи в... Шивачка е сега. Не, шивачка, ама поработи тук в медиите. Там беше. Или на албанец Шиптър. Ама понеже завършено в Македония, взимаха с предимство там и работеше на администрацията. Ама не може, там има нощни смени. А детето трябва да го кара на ясли. И се отказа, стана шивачка. Не може. Иначе там си я искат на работа. Вече се замисляш. Неща порака до младите и овде и во Еге и во... И он е, макар и Шиптър, прибрага, даде и на нея работа. Иначе на друго място шивачка, нищо друго не може. Откъде на къде е завършила в Охрид, ти дадат работа в България. И порака за македонците во светот да кажеш неколку думи. Искам сите, поне половината това, що го милеят, да остане за младите. Да имат и те това желание да бидат македонци. Как дедо ми е бил, така съм аз, така и моите внуци и всичките млади да бидат. На момента кой фанат изкара, на момент беше така. Не е момент, Дончо, желанието е. Желание да е така. Но македонец да си. Да, и аз го имам македонски пасош. И аз Ама това за сите беше. И за сите деца, аз за моите напред изкарах. На двете клерки на сина. Вие сакате да кажете некоја дума? Не знам какво да Трябва кажа. да има симпатия. Толкова години, ние 50 години сме направили заедно, горе-долу. Знаем се какво сме. Вече преживяхме какво можахме. Къде е хубаво, къде е лошо. Слава Богу.